Здравейте, прекрасни! Аз съм Боряна и добре дошли във Влогмас ден 22. Днес ще ви представя традициите на Бъдни вечер в миналото и сега. На 24 декември, деня преди Рождество Христово, е Бъдни вечер. Един от най-почитаните и важни християнски празници, както в миналото, тъй до ден днешен. Празникът е свързан с вековни традиции и е посветен на огнището, семейството и дома. Миналото, вечерта срещу Рождество Христово, или както са го наричали Малката Коледа, цялото семейство се събирало за вечеря. Обикновено са сядали на малка кръгла маса. В някои краища на страната трапезата се редяла върху слама, постлана на земята. Домакините са приготвили нечетен брой постни ястия – боб, лозови сърми, ушав или ошав. Това е все едно компот от сушени плодове, пълнени чушки с ориз или боб, содена питка, тиквеник, зеленик, мед, орехи и плодове. Най-възрастният мъж от семейството запалвал огъня, а в огнището поставял така наречения бъдник – специално отсечен пън от дъбово или крушово дърво, който горял през цялата нощ. Считало се, че ако гори буйно и пръска много искри, годината ще е плодородна и здрава. Празничната вечеря започвала с запалване на свещ и тамян, като се прикадявала трапезата и цялата къща. Това се е гледало като на ритуал, премахваш злите сили. Най-възрастният член на семейството разчупвал питката, като първото парче се отделяло и поставяло пред иконата за Богородица. Останалото от погачата се раздавало на членовете на семейството от най-възрастните към най-младите. Всеки от семейството трябвало да опита от всички ястия, за да му върви през цялата година. След вечерята трапезата не се вдигала. Към полунощ, по традиция, във всички християнски къщи влизали коледарите, пеейки песни. След като стопанката на дома ги дари, станенинът, водачът на групата, вдига кръвая си и произнася дълга благословия за здраве, щастие и имотност. Рано сутринта на голямата Коледа, Божик или още срещано като Божич, стопанинът на къщата излиза в двора с секира в ръка и заплашва овошките, че ако не родят много, ще ги отсече. След това на обяд идва ред на свинското печено, за което всички са чакали с нетърпение след 40-дневните пости. Бъдни вечер все още е един от най-почитаните празници и до ден днешен, но някои от традициите са избледнели, а други са пренесени у нас от Запада. Вечерта отново събира цялото семейство, но този път около пишно украсена маса. Завърнах се след кратка пауза, защото пералнята твърде много започна да бучи. Извинявам се, ако преди това сте я чували, но сега нека да продължаваме. Присъстват покривка с коледни мотиви, салфетки, свещници, коледни венци, с които изобилстват празничните базари. Ястията отново са постни, но вкусът на някой надали ще е особено познат на бабите и дядовците ни. Наред с боба, сърмите и тиквеника присъстват елда, нахут, киноа, плодови пайове, а вече може да се срещат веган сиренето от кашу или вегетарианските наденички. На трапезата също присъства и традиционната питка, но в нея е скрита паричка. Вярва се, че на когото се падне парата, той ще бъде здрав, щастлив и богат през цялата година. След вечеря семейството обикновено се събира пред телевизора, където се е превърнал в традиция гледането на сам вкъщи или обичайните коледни комедии. В дома задължително присъства украсена елха, под която се крият и подаръци. Приятели, както виждате, някои от старобългарските традиции са се запазили до ден днешен, а други сме си ги присвоили я от Америка, я от някоя друга държава по света. И все пак аз вярвам, че всяко едно семейство си има собствен обичай, който прави или на Коледа, или на Бъдни вечер. А кой е вашият?